Добре, мислих си, като толкова много си отдаден на това твое занимание, дали пък хората около теб не изпитват ревност? България съм усещал това чувство. Усещал съм го от футболисти, от футболидиятели, други хора, примерно и собственици на барове или на дискотеки, които в един момент нещо се дръпват, така да бъдат по-правяне. И даже, примерно, не иска да ми платят или ми плащат по-малко, отколкото сме се разбрали. Има много такива случаи. Разбирам, че така, хора, има някакво разочарование в теб от отношенията в България. Има огромно разочарование. Тук това ти къде излезеш? Никъде, от никакви спортни федерации, никъде. В Англия насякъде ме канят и телевизии, и стадиони, и в училища. Цялото училище спира да работи, спортната зала, всички ти седят и ме гледат и ни чакат. Но пък света е много голям и е хубаво, че си усетил другото уважение. Да, усетих. Хай ми кажи, каква е следващата задача, към която се стремиш? Ами, какво работи в момента? Мозъкът ти съответно? Нов спонсор и 1-2 рекорда до края на годината. До края на годината 1-2 рекорда. Да. Христо, ще ги очакваме. Стискаме ти палци. Ще бъдат. Не всички в България са предатели, повярвай ми. Знам. Много ми хареса тази топка, но няма да ти я поискам. Това ми е подарък от Адидас. От кого подарък? Португалия я бях там, на Европейска на откриването. Играх там един месец и нещо в Лисабон. Много ти благодаря за това гостуване, беше ми изключително приятно. Поеми си въздух.